Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа 5 неща, които може да правите през свободното си време. Първото нещо, което може да правите в свободното си време е да ядете нещо сладко със сестра ви. Второто нещо, което може да правите в свободното си време е да тичате, да се състезавате с сестра ви или брат ви. Третото нещо, което може да правите с сестра си или брат си е да бъдете цветята на съседа си. И това беше най-хубавата на наситително тя е скъса. Четвъртото нещо, което може да правите е да се разхождате из двора с сестра си. И петото нещо, което може да правите с сестра си е да разгледате цветята на майка си или баба си. Може да се абонирате за това видео и да го харесате. Да се абонирате за мен, бърках се. Чао!